Здравейте, приятели, това е Survivor Марчо и аз съм Марио или играл на име Айдар 818 и както ви обещах минали епизод 3. Тук поканих Валю. Добър ден и от мен. Аз съм Валерий Иванов и ще коментирам. Да, тук той е пораснал тази простотия, от която ще правим кукис! Боже, той обикновено като порасне свет, това е май радиоактивно, така че да се пази от него. Добре, в минали епизод намерихме диаманти и днес ще правим... ще направим остава към недъра. Тоест, към недъра. Добре, къде са ми пръчките? Ей ги пръчките, добре. И сега трябва да копаем мъчителния обсидиан. Както виждате, взех лава. И трябва да идем до езерото. И една диамантена кирка от миналия диаманти. Добре, тъй. После ще ви покажа какви неща направих. Там направих още една зала за портала. И тъй сега ще идем до близкото ни. Защо? Тук трябва да направя някаква дворна оградка. Нали, Валю? Да. Няма ли да говориш някакви смешки, нали? Затова те поканих. Ами, повечето смешки са ми се изхабили. Добре, сега да видим резултатите. То само стон! Не! О, божечко! Лавата ми свърши! Гадост! Трябва да идем да бъдем нова. Добре, всъщност можем и в този епизод вместо диаманти да правим портала към Ада. Можем да направим редстоун генератор. Този генератор ще ни прави кавълстоун генератор. Този генератор ще прави кавълстоун, вместо да ходим до мината. Добре, само първо... О, не, нямам почти никакви материали. Сега трябва да се мъкнем и да ходим. Това ще е скучно. Защо? Няма ли да говориш, Валю? Изчерпаха ми се всички. Моля те, затова те поканих да направим клипа заедно. Да разсмиваш публиката. Хайде, че така не се събират лайфове. Ком, ще го биеш ли? Ще го изядеш ли? И ти ги пропускаш. Не, сега това не е целта, Валю. Целта ни е да идеш да направим първо портала принесе да направя. Само трябва да идем да вземем лава от едно място. Няма да ходим чак до мината. И добре. Да, точно така, Валю. Сега тук намерих едно по-близко езерце за лава. Тая крава ще убия. Си направя бутушки, въпреки че имам айрон, с който мога да си направя айронови. Тъпа. Тъй, тук ли беше? Не. Хайде, къде беше та пръсотия? Хайде, моля те, коментирай така, както правеше на Онуи. Онуи да го правихме заедно. Да. Онуи, да видиш красивата природа, само дето това е природата. Виж каква е глупашка. Не съм много весел, но този дебилски кон ще ми провали деня! Ти ми развали деня с грозния ти поглед. Къде беше той, бе? Ами откъде да знам, ти играеш тук. Малко говори да стане малко по-смешен клипа. Аз за това те поканих, не да ми стоиш тук. Добре. Не да стоиш тук като падар. Добре. Добре, ето го езерото от лава. И това наричаш езеро. Уау! Пръвих се. И аз скочи в Айронец. Ти утри си. Няма да си хъба диамантите. Те са ми ценни. Те са ми тичка. Скъба малко от безполезния кабел. Не е толкова безполезен. От него си правят кирките. Между другото И защо си правиш от него кирките? Защото не искам да си хъба айрона, въпреки че в минали епизод го изхъбих, за да търся диаманти.
епизод ти е бил много скучен, щом си търсил диаманти. Да, бе. Може би малко. Тъй, сега тук сложим лавата. Ще сложим. Да, можем да правим портала 2 епизода, между другото. Шукай го това дърво. Гледай го. Аре, създай обсидиан. Мале. Коза запали. Готово изгасна. И пак ли ми да... Така това се запали, бе. Няма да ми гори дървото. Това дърво вече си за отсичане, защото ще ви подпали цялата гора. Да. Създаде ли обсидиан, бе? Добре. Yes, обсидиан. Но искам и хлавата. Да, сега 100 часа ще го покупая този обсидиан. Добре, сега поне ще взема вода. Казах вода, че ще взимам. Вода, за да ида на Унуи там, да... Кой Унуи беше? Мале, гората ще ми се попали. После не знам откъде ще взимам дарво. Да го бия това дарво, да го пикам. Айде, Валюве, моля ти се. Добре, какво толкова трябва да говоря? Да говори да стане смешен клипът, да съберем. Лайфчета, лайф. Ти да не искаш за толкова малко тъпи и скучни клипчета, Оскар? Да, майта по себе. Просто така си искам да сливам, да стане малко така. Къде е тази смутана лава? Там. Свини мръсна, заради те панах, сега ще заколя, за дет ми прокълна деня. Ти беше виновен за проклятието на деня ми. Ти си виновен. Ти! Ама защо да са ти виновна? Мистер Прас, чуватаро и вик. Така ти да. Убей се в лавата. Нема. Обсидиан! Майка, нема. Защо не? Газ, развали се. Не, готово е. Готово е! Супер! Така бързо да го изкопаем. Няма ли е бързо? Можем да направим портала в следващия епизод. Ах ти прокълната просети, твои ще бъм майката скапа. Добре, много слабам да Добре. Днес да бидем на тема веселишко. Здравейте, днес сме много весели. Най-весели ни днес. Няма да си представя колко сме весели. Само дето едно празнение ми развали деня и настроението. Защо така? Аз нищо не съм ти виновна. Колко обсидиан събрах? 3. Браво, бе. Браво за толкова много време. 8 минути изхабихме, за да копаем този глупав обсидиан. Айде бе, по-бързо бе. С Diamond Kid съм по-бавно нещо да съм. Ще покупаем малко обсидиан, за да се направи чантинг тейбъл. На следващия епизод това ще стане. Варо малко тъпя, тук се разпрока, стана на кефте от скука. Явно и при вас ще стане. Не, Варо, става и ще дям. Не мога. Майка ти, Дева, ставай да ми размиваш епизода. Искам Оскар! Няма да получиш Оскар, ясно ме ти! Защо? Защото правих тъпи клипове. Да, ти си тъп. Колко? 7, още 3 и сме готови, но няма да ни... Всъщност само ще го запалим сигурно. Портала. Това ще стане в една зала, която направих. Това е една от новостите, само да не падна тук.
Изкувам да падна, затова тук се строя настрани. Това е работа за професионалисти в Майнкрафт. Да. О, седно! Майко! Най-сетне. Свърши. Свършва нашия акт. Хайде бързо! Хайде бързо! Не! Взех ли го? Не съм го взел! Не, майко! Не, майко, бе! Не, майко, ще пребия! Що не го взех, бе? Откъде не ти знам, дали аз съм само прасенце? Мълчи, ма! Абе, ти да кажеш! Yes! Взех го! О, не, майко, ще да падна. От радост. Не искам да паднеш, защото ти ме уби. Мъквай, ма. Ти ли ще ми кажеш, бе? Мълчи, ще се заколя, бе. Майка ти ще я мръсна. Прекалено много свъм. Баба да не ни чуе, да ми чете конско после. Ще ми чете конско. Хайде бързо. По-скоро на тебе. И ще ни забрани да се срещаме. Само ти кажа. Ако ни забрани. Добре, се тая. Важното е, че... Майката ти. Къде паднах, бе? Също тук намерих айрон, така че... Трябва да се... Майде, бързо, бързо към нашия дом. Бързо към... Хоум! Чакай, бе. Всъщност не мога да се телепортна. Защо не мога да се телепортна в The Home? The Home. The Home на английски. The Home. The Home. The Home. The Home. The Home. Където е The Home? Уважаеми зрители, ако припаднете от това, не е по моя вина. Ей го The Home. Още не е заредил The Home. Айде зареждай този сървър. Зареждай The Home. Зареждай. Зарежда. Добре. Сега. Да, запалваме портала към Ана. Голяма крачка за човека. Ви паше ли руската песен направо. Добре. Тъй. Сега да сложим тази простотия так. Шабам. Хоп. Хоп. Заварва първи път, ще види как се строи портал към Ана. Може не е за първи път, не знам. За първи и скучен път ми е. Ей. Тя ще пристигна мястото. Добре, сега ще направим запалка. Добре, за да запалим по-бързо този портал. Запалих се! Запалих се! Майко! Загасвай! Слава Богу. Натипра се е мръсно. Ти ме покри. Добре, сега поне запалихме портал. И... Да, това беше от този епизод. Да, сега набързо ще направим фонтана. Тъй. Но, 2, 3. Да, обаче ни трябва 2 кофи вода. Което е проблем. Кога гледаш, бе? Балю. Шар не гледам. Ти го учи ли? Не ни стигна водата, дами и господа. Най-вероятно другия път ще го направим. Да, и други епизод ще влезем в Ада. Абонирайте се за нас. И до другия епизод.